Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Happy Wheels. Почваме с първо ниво, което е направено от някой от вас. И току-що Самурай Джак ме прободе в коремчето, по-скоро в гърдите, но няма значение, сега ще използвам този меч като нещо, което може да ми помогне, именно да им блъскам оръжията и да ги убивам. Така. О, може и за друго да го ползвам. Станах мултифункционален, красота. Вау, това обаче е много високо. Оп, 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 оп. Не, разкари се от мен. Добре, че това не ми се заби. Така, сега да се въргалям до финишът. И ние сме готови. Следващото ниво е Glass Break. Very easy, следва easy. Не успях да щупя easy, what? После имаме окей. Обаче нямам засилка и всеки път сигурно ще се наложи да се връщам, а пък и тези тук ми пречат, както виждате, спъват ме и по този начин ме забавят. Така че по-нататък предполагам, че ще се видя във взор. Средно. Опа. Откъснах ръката на детето, съжалявам, сине. Но поне си заслужаваше. Успях. Сега идва трудното. След това имаме бустерче. Какво следва? О, това ще заболи. О, финиш! Продължаваме с обикновените нива и както виждате имаме rope swing. Това обаче не го направих по най-правилният начин и останах без една ръка. Ами да видим дали ще успея да го направя с... О, не, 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 хвани се, хвани се, хвани се. О, това ми изкара къла. Така, чакайте да не си закача тая инвалидната ръка. Все още мога да я движа обаче. What? Чакай, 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 чакай. Така, това сега ще изчезне. Падам надолу в кануна. О, не, колко некадърно влязох. Ще умра. What? Все пак успях да се добутам, макар и с малко мъка. The neck test. Оле, майко. Това не ми харесва. Ще успея ли да премина от тук? Keep going. Окей. Каква беше логиката на това? Да ми се откъснат ръцете вместо врата? Не, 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 чакайте, чакайте, чакайте. Ще умра така, ще умра така. Опа! Почваме с най-дългият Spike Fall. Както виждате, имате Secret Win, но аз искам да спечеля по нормалният начин. О-оу, май се засилих твърде много обаче. Дап. След вторият път обаче успях да го направя и оглушах. Започваме с Флор и Слава номер 2. Видях къде е монетката, трябва да стигне обаче до там. О, не, пази се, дете. Чакайте. Чакайте, главата ми вече гори. Е, сега вече го загазих наистина. Демит. Ау, предметите не могат да минат. Супер, добре. Мръднах детето, сега да му взема касетофончето. И трябва да стигна до монетата. Оп, по-скоро до тук. Добре. Ето сега вече. Хоп, ще я взема ли? О, да! Започваме с влакчето на ужасите, само че с колело. Сине, ако повърнеш във врата ми, ще те шамаря, ама много, така че внимавай какво правиш. Засилваме се и готови за лупинг! Уху! Още засилка, леле! Ще изхвърча от колелото! Уау! Щупих си едната ръка. Това трябва да ми влиза обаче в застраховката, надявам се. Оооо, все едно игра GTA на 2D. Демит, колко още има? Ще ми стане лошо. Още засилваме. И... оу! Това май не трябваше да става. Започваме излитане в космоса. Ама с тая тумбичка малко трудно ще стигна до там. Май гравитацията ми прилича твърде много. Все пак ще се опитам. Хайде! Докосвам звездите! Ще се открадна, за да я изям. Нагоре! О! Русия, здравейте! Здравствуйте, друзья!
Вече съм над тях. Колко далеч ще стигна аз? Ау! Така, вече трябва да падна от това. Минаваме на долното. О! Сега ще се изстрелям! Can't play! Видях нещо интересно. Още. Ударихме дъното. Добре. Максимална скорост! И... Виктори! Започваме с Bolt Roll. Както виждате, имаме три топчици, така че да се захващаме за работа. Победа! Помощ. О, добре, вече победата ми е в кърпа въза. Хоп! А! А! Кво е това? А защо гушата ми се прозира понякога? What the fuck? Тая камера нещо, не знам какво и става. Ами, за жалост, победата ми се измъкна. Добре дошли на арената за убиване. Тук мога да убия детето си. Ами, с богом сине, аз отивам да се бия. Първият човек, който ме върклетя, беше някакъв идиот. Оу, този сега ще хвърля копие. Хайде, мръдни се. Трябва да бъда внимателен обаче. О, добре, доджнах го. Имаме... магиосник. За малко да ме смаже. И последното ниво е господин дядо Коледа. Какво ще ми направи тоя? О! Атака от елфче! Така. Още едно елфче може би. Я да видим. Уау! Дядо Коледа добра армия е направил. Трябва да натисна бутона, за да приключим. И готово. Дядо Коледа приключи своя курс и победа. Започваме с някакви си мини игри. Ами тук трябва да мина бавничко, за да не си откъсна каската. После имаме харпун! Малко паркур. Това е... Оле-ле! Детенцето замина. Еми живо и здраво да е. Какво да го направя? О, рейнбоу! Сега трябва да чупим стъкла отново. С това поне съм загрял. Главата ми е готова за чупене. Хоп! Засилка обаче. А! Ах, тия малки гадни неща, дето ми спират скоростта, бе. Гледайте, човек не може да се засили от тях. Аз мислих, че уния предните са били гадни, а тия са още по-гадни. Оу! Готови сме с това. Започваме! Good work! Тук сега какво? Бързо или бавно? А, ни скачихме на луната. Супер! Мале, колко ръмба в път. Колко още има? О, free fall! Красота, може би тук ще бъде сега и финишът. Ох, колко много блокчета. И финиш лайн! Хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И боли, че гледахте. До следващия път.